Мярка 1. Подкрепа на семействата с деца, като дългосрочна мярка, предвиждаща увеличението на размера на данъчното облекчение за деца да се качи от 4500 лева на 6000 лева годишно, като бъде дадена възможност да се ползват на всеки 3 месеца. С други думи, семействата с деца ще могат да получат това данъчно облекчение веднага. Мярка 2. Осъвременяване на пенсиите от 1 юли със средно над 20%, като всички пенсионери ще получат своята COVID-добавка като постоянна част от размера на своята пенсия. Тези 60 лева стават част от тяхната пенсия и допълнително качваме 10% на всяка пенсия. По този начин минималната пенсия реално скача от 370 лева на 467 лева. Или за последните 12 месеца повишението се качва с 167 лева или 56%. Тук искам много ясно да акцентирам. Докато по времето на ГЕРБ за 12 години минималната пенсия се качи с 100 лева за 12 години. Тук за една година повишението е с 167 лева или 56%. Когато ни питат, ама къде са парите от кражбите? Ето, тук са парите от кражбите. Парите отиват при хората, а не в джобовете на нечии фирми, близки до властта. Мярка 3. Въвеждане на нулева ставка на ДДС за хляба. Тази мярка я правим специално само за хляба. Ще компенсираме с увеличението на ДДС за бирата и виното. Обратно на 20%. Но всички българи ще имат по-ниска цена на хляба, намалявайки ставката на 0. Намаляване на ДДС-то за централното отопление, парно и топла вода. На 9%. Надяваме се, че с това ще помогнем за месечните сметки на хората. Намаляване на ДДС-то на природния газ и метана, което ще повлияе крайното потребление и всички, които използват тези горива и за транспорт. Отстъпка на всяко зареждане от 25 стотинки на литър за бензин Е95 и дизел. Това ще даде възможност високите цени на горивата, които са внесени в България и тази инфлация, която се привнася през горивата в България, да бъде омекотена с 25 стотинки на литър. Увеличаване на прага на задължителната регистрация на ДДС от 50 000 на 100 000 лева. Това ще махне бремето на малкия бизнес и административната тежест, която обещахме още и в коалиционното ни споразумение. Облагане на свръхпечалбата от производство и продажба на електроенергия с цел компенсиране на небитовите потребители. Тази мярка анонсирахме и с работодателите, но това ще стане дългосрочна мярка, така че всички да имат пълна предвидимост как тези компенсации ще се случат. Увеличаване на общия размер на електронните ваучери, които в момента са 200 лева. В момента държавата харчи 1 милиард за тях, ще ги увеличим от 1 милиард на 1 милиард и 200 милиона. Знаеме, че тези ваучери могат да бъдат използвани за храна, комунални услуги, култура и изкуство. Освобождаване от акциз на електроенергията, природния газ и метана. Това е допълнително, ще подобри цените на крайните потребители за тези енергийни източници. Намаляване на лихвата за пресрочени плащания към държавата, общините, комуналните услуги и други от 10%
на 4% за физически лица и от 10% на 8% за юридически лица. Заедно този пакет е безпрецедентен. Остойностяването му е около 2 милиарда и искам много ясно да заявя за всички икономисти, които се опитват да казват, че тези мерки може би ще увеличат инфлацията. Много ясно трябва да се знае. Тази инфлация не е българска. Тази инфлация е световна. Както знаем и в Европейския съюз, и в САЩ, това е основният проблем икономически и той е на базата на цените на горивата, които са вносни. Когато инфлацията е привнесена отвън, то тогава мерките за тази инфлация трябва да са следните. Там, където можем да намалим цените на горивата за крайните потребители, там, където може да намалим държавното оскъпяване на част от енергийните източници, там държавата трябва да помогне, защото това влияе на цялостната инфлация в цялостната икономика да бъде по-ниска. От друга страна, знаем, че инфлацията е най-вече в храните и горивата и за хората, където имат най-големи трудности да плащат своите сметки, ние там фокусираме безпрецедентен пакет за подкрепа, така че реално техните доходи да изпреварват инфлацията и да не може да бъде отразена в намаляване на покупателната им способност. Както виждате, за една година пенсионерите получават 56% увеличение на тяхната пенсия, което е много пъти над нивата на инфлация. Така че коалицията сме заедно, силни и правителството е решено, че стандарта на живот на българите няма да бъде повлиян до такава степен от тези външни кризи.